И така отново сме в територията на подкаста Желев и Панков. Старците разбойници, както ни кръстиха нашите завзеци от Фейсбук. Ама винаги е много интересно да наблюдавам, защото такава е нашата методология. Аз ви гледам предаванията, когато ги осъществявате и си вода някакви бележки. Този път ми направи силно впечатление, обаче вие към края изнесахте като че ли сензационната новина за разногласията между Мицотакис и Ердоган по отношение на битката на света в Близкия изток. Хамас терористична организация или това са патриоти? И даже изнесахте изключително важната новина, която и за света трябва да е важна, че 1000 бойци да, на за Хамас... За първи път. Да. Се признава, ние и с вас и в други ваши предавания сме разкрили, че ИДИЛ, бойците на ИДИЛ се възстановяват, така да се каже, на територията на Турция. Но нека да разсъждаваме малко повече и да открехнем вратата какво това означава за света. Ясно е, че Европа счита Хамас за терористична организация и това бе изразено чрез Мицотакис. Но защо Ердоган, въпреки явната позиция на целия свят и на Америка, специално за Хамас, не говорим за дейността на премиера Биби на Израел, който губи все повече позиции и мисля, че сега след като втория човек в правителството подаде оставка, нещата малко ще се катализират. Но не това е въпросът. Въпросът е за справедливостта. Терористична организация ли е Хамас? Сега все едно ме поставяте на мястото на Мицотакис да отговоря на Ердоган във ваше лице. Това, което направиха на 7 октомври миналата година, беше жесток акт на война. Тероризъм. Масов. Това не мога да го приема. Ето сега тия дни излязоха данни, че са открити телата на 3 отвлечени заложници, между които и една красавица, млада жена, която е била и жестоко изнасилена и така нататък, да не дразним нервите на зрителите. Трябва да се върне човек много години назад да проследи историята от 47-ма година, когато възникна Израел. После епохата Ясер Арафат, Нелсън Мандела терорист ли е бил или не е бил? Много спорни моменти има, когато човек трябва да даде категоричен извод. Защото аз тук пак болната за мен тема, вие сте съпричастен, знаете, познавате. Ами по същите критерии дайте да оборим Ердоган и турската политика през последните след Ататюрк години, значи 100 години вече, с колониализирания кюрдски народ. Народ, който е от тази земя. Там са живели много преди да дойдат и селчукските турци от Монголия, от Средна Азия, после османлиите. Завладели са им техните земи, превърнали са ги в турски граждани от турска националност, те могат да носят само турски имена и фамилии. И понеже вие сте вътре в темата и я следите и говорихме с вас за тази програма ЧЕДЕС. Сега, господин Панков, използвам случай, имаме малко повече време да излезем за кратко с ваше разрешение от рамките на въпроса. Буквално преди 10 дни беше приета новата програма за образованието, за учебния материал, учебната програма на турския век на образованието, от който ние, нали, искаха да ни наложат, защото България е последното бяло петно на Балканите, дето на турския Мюфредат се казва учебна програма. Ами,
като вникнете вътре, ами то се елиминират всякакви завети и принципи на Мустафа Кемал и на светското образование. Реформата, която той направи и с учителите, и с облеклото, и с азбуката, всичко отива на кино. Недоволството в Турция е много голямо. И не случайно само преди една седмица десетки хиляди учители излязоха на протест под ръководството на Йозгюр Йозел, Народно-републиканската партия, за светско, достойно научно образование, а не религиозно. Където в Турция има 15-20 милиона левити. Вие знаете по-добре от всеки друг. Те не са сунити, те не признават джамията, те имат други ритуали, друг молитвен храм, джемеви и така нататък. Ами те са потресени хората, защото колкото до сега караха техните деца да учат сунитска религия, сега още повече те ще бъдат обезличавани като друга нация и религиозна общност. Те имат съвсем друго вероисповедание. И като заговорихме за мюсюлмани и за турци, и че няма знак за равенство изцяло върху тази етническа и религиозна категория. Не би трябвало да има, да. Разбира се, в Гърция мюсюлманското малцинство дълги години, особено което, и това, което се припокрива като турски етнос, бива своего рода репресирано. В смисъл такъв, те не могат да си възстановяват къщите, имаше редица, има ограничения, да. Трактор, да получиш трактор, трябва там, и, именно, да. И училища, и така нататък. Репресии, да. Така, държавна политика. Но има нещо друго, което е много важно да се каже, че много голяма част пък и от помаците, които са си българи според мене, но останаха след промените и след 9 септември, те са били едни мигриращи овцевъди. Ту са били на българска територия, да, ту на турска, там, ту на гръцка. На Родопите, да, най-северната част на Западна Тракия. Да. Но голяма част остават и в Гърция. Да. И правят много големи поселища. Но те, запазвайки мюсюлманския характер на своето вероисповедание, продължават, но те не се числят към турското малцинство. Вие казахте, че Лозанският договор, който мисля, че, ако не се лъжа, исторически изтича или те първа... Да, тук има интересен момент и исканията за ревизия. Точно. Да. След изтичане на този договор, в край на краищата да се преразгледат отношенията на малцинствата, записани в този, гаранцията за съществуването на тези малцинства, записани в Лозанския договор. Но, ако се има в предвид, че Турция, но не минават морафетите в Гърция, както при нас, ето на голям проблем, както вие отбелязахте в предаването, е избора на мюфтии. Назначените мюфтии и заплатени от гръцката държава се различават от тези, които, примерно, народа избира или по-скоро под давлението на... Да, под давлението на Турция. И в крайна сметка този проблем, въпреки че е отворена кървяща рана, не е проблем за големия стокооборот, който се осъществява. А защо нашите власти, нека да прехвърлиме малко към нашата територия, толкова обвързват на коленките, които правим на Мустафа Хаджи, на турския дианет в България, на турцизацията включително и това, за което казвате, аз се порова да видя образователните програми в мюфтийството и в трите средни духовни училища, дали са по български или вече по турския стандарт. Защо ние непрекъснато залагаме тези добросъседски отношения на базата на мюсюлманския толеранс към държавния турски ислям? А гърците могат да го отстояват. Ето на, там конфликта дори е по-явен, по-драматичен, по-съществен. Обаче, всеки си отстоява позициите.
точно когато у нас приключваше възродителния процес 89-та година, подобни прояви на протести срещу гръцките власти, но без да се стигне до такива ексцеси и столкновения с органите на реда, имаше в Западна Тракия. Защото, както казахте и вие, гръцкото правителство категорично беше тогава и продължава и сега да е против на всички училища, където има специално училища за мюсюлманчетата. Или има някакви дружества, НПО-та, създадени от тази общност, Западна Тракия, разбира се, с турско участие от всички посоки. Думата турско, турски, турска се заличава моментално. В Гърция няма турци, има мюсюлмани, признати от Лозанския договор, за който казахте. Ами, представете си, ние ако направим такава една стъпка по отношение на училищата с преподаване на турски език или средните мюсюлмански училища, какъв ще бъде отговора на Турция? Ама средните мюсюлмански училища в България се развиха като духовни средища, като духовни, и когато турският дианет ги окупира буквално, вече там се изучава турска история, турски език. Във Висшия ислямски институт по мачетата направиха стачки, защото не желаят да изучават турски език. Турцизирани. И да бъдат турцизирани. И българската държава не направи абсолютно нищо. Разбира се, отново под давлението на Анкара не можа да се акредитира Висшия ислямски институт, което е един много голям проблем, защото при наличието на акредитация, т.е. да влезе в оборота кадрите, на държавните... Кадрите, наши. Наши, а не турски. И в същия момент ние твърдим, че имаме едно национално мюфтийство, което отговаря или се съобразява с законите на Република България, а същевременно вие казвате, че всичкото това нещо, което се извършва като реставрация на османизма, защото културната революция на Ататюрк бележи и възхода на самата нация. Разбира се. Защото османски език... Ти я вадиш език, от да. Тъмнините на средновековието и я правиш модерна европейска... Ами колко хиляди души в милионната държава са умели да пишат и четат, особено този арабоподобния османски език. Да, да. А правата на жените? И цялата структура, върху която е изградена кемалистката революция, т.е. прогрес, развитие, обучение и равенство, защото образованието е равенство. Сега Ататюрк е забравен. Аз се чуда кой ден ще го поискаме да си го погребеме тук в София. Ама хората са принудени тези 100 годишни традиции да ги загробват. Господин Панков, вие просто ми отнехте така идеята и се чудех как да вмъкна, а вие ми давате повод, подавате ми топката, ръка ми давате. Вчера беше 19 май. Това е национален празник на Турция, който официално се води посветен на името и делото на Ататюрк. Запетайка, празник на младежта и спорта. На 19 май 1919 година с кораба Бандарма Мустафа Кемал тръгва за пристанищния град Самсун и оттам почва национално-освободителния поход, който завършва с създаването на Турската република. Тоест, значи, дали ни един ден от такова тържество, пък нещо дали се чества? Ето, вие казвате за влиянието на Турция. 19 май е ден на град Джебел, крепост на ДПС и на главното мюфтийство. И вчера, моля ви се, това е ден посветен на Ататюрк, на неговата памет и на неговото дело. Лидерът на опозицията, новия Özgür Özel, свика митинг близо до
парламента в центъра на Анкара с младежи и оттам тръгнаха пеша за мавзолея на Ататюрк да го почетат. По пътя към мавзолея, към тях се присъединиха още десетки хиляди светски, модерно мислещи, предимно млади хора, защото това е ден на младежта и спорт. Отидоха там, събра се море от народ. Море от народ. Той положи венец на гроба на Ататюрк. В същото време, къде беше Ердоган? Също както на 23 април, когато отиде на погребението на шейха на радикалната секта Исмаил Ага. Той събра казионни десетина души с всичките си министри и съветници и му изсвириха на ухото новия марш, посветен на подвига на Ататюрк. Но не отиде в мавзолея на Ататюрк, защото това е деня на Ататюрк. Ако тогава не отиде, кога ще отиде? Аз имам, тук споделих и с колегите, две обяснения. Първо, той е мюсюлмански брат, за него Ататюрк е ликвидирал Османската империя и е враг, враг на религията. И на халифата, на Османския халифат. Именно, и той ликвидира халифата, да, султаната и всичко. И другата причина, според мен, е, може да не ми повярват или не, но той, Ердоган, ходи все по-трудно и по-трудно. Ходи! А за да отиде на гроба и да положи венец мавзолея, там трябва да се изкачат повече от 80 стъпала. Той не може да ги изкачи, трябва да го подкрепят. И това е, може би, другата причина да не отиде и да не се разпише в книгата за почетни гости. При всички положения, обаче, развитието на Турция, благодарение на революцията на Кемал Ататюрк, води и до икономическото и развитие и това, което я знаем днес. Вие обаче във втората част разказвате за едни много тежки проблеми, даже да не кажа и необявени фалити или на ръба на фалитите. Но ако си спомняте, преди години, точно 21-а, Ердоган започна да арестува длъжниците и да ги държи в затвора без съд и присъда, докато роднините не извадат пендари, злато и каквото има там в къщи, за да си платят данъците. Сега по земетресенията се видя, че изключително много злато имаше в населението. Извинявайте, да. Той призова още преди тогава, когато казвате, извадете златото от възглавниците и дюшеците, защото загиваме. Да. Загиваме. Тогава беше този въпрос много силно поставен, но мегаломанските проекти на Ердоган не спират. Той вкарва милиарди в различни проекти, включително и за нов Босфор. И там тази штура идея продължава да се копае. Но ще има ли спасение от рекета на Ердоган от бизнеса? Сега, тук е много тънка граница за тия ограничения, как и доколко ще засегнат едрия и средния частен бизнес. За сега там никакви забрани, ограничения, наказания, някакви репресивни мерки не са предвидени. Не може, защото чак там не е стигнал. Обаче, какво да ви кажа, господин Панков, нарежда се да бъдат премахнати от всички административни, държавни и общински сгради, офиси, тези, той ми го каза, как се казва точно, тия за вода, дамаджаните... Безплатната вода. Излишен разход. Там, където ще се сменя автомобилния парк, да бъдат само турски коли от новото поколение, електрическите, тия ток, дето им казват. А в същото време, покрай шуробаджанашките и
балдъските връзки, държавният апарат расте като гъба. Как ще го ограничат? Какви икономии? Ами тия пишни давол зурна, дето му казват съпроводите, пищялките и тъпаните посрещане на депутати, на министри, на замминистри, на валията. Ами че това, ако не се направи, ами значи Турция няма да е Турция. Същите мерки, господин Панков, бяха записани в този указ 30 юни 21 година. Аз го казах в предаването. Буквално се повтарят същите мерки, сектори, крушките, които изгарят, да се водят на отчет и вместо тях да се слагат някакво ново поколение светещи, някакви диоди, LED им казват, не ги знам какви са, задължително. Ако там чичкото сложи обикновена волфрамова крушка, ще бъде набеден, че саботира правителството и директивите за икономии и тежко му горко. И да можем да завършим с последен въпрос и малко по-кратък, да не отекчаваме зрителите на подкаста. Как виждате вие, Ердоган ще успее ли да извади и този път да не изтегли късата клечка от искането на опозицията за предсрочни избори? Засилват се внушенията, изказванията, надеждите, очакванията, че ще бъдат предизвикани предсрочни парламентарни избори. Поне. Поне. Да. За президентски за сега зависи от Ердоган. Ако някой ден каже, о, боли ме сърцето, болят ме краката, не мога, което не го вярвам, нали? Но към парламентарни вървим. Еми, нека с това да приключим, поне с малко оптимизъм, че и Турция може да направи своя избор за радикалната промяна, но не връщане към османизма, а връщане към кемализма.